Падах някъде, но всичко беше истинско. Страха от удара, очакването сбъдна съка. А после кацна върху мислите и тръгнах по света, нарамил кръста си, като медал върху ревера си на времето. Оглежда от високо всички улици и виждах рицарите стъпили в стремето на своите мотори с малки путници. Спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори в музея нямат мелници. И той загубил седето и доверие. Започнах да разпитвам плак хората, къде започва пътя към надеждата и свършва кръстопътя на умората. Падах някъде, надях се в успехи.